си бърз оракул, който е насочен към твоята интуиция. Първата карта ли избирате, втората или третата? Ако сте избрали първата карта, тя се отнася до това, че е време, приятели, да осъзнаете, че цялата ситуация около вас е игра на риск и евентуална загуба. Ако рискувате твърде малко, няма как да спечелите. Ако рискувате всичко, може да загубите всичко. Ако сте избрали втората карта, сега е момента да се насочите към груповата работа. Сега е момента да сте лидери, а не просто хора, които крещят заповеди. Сега е момента да си спомните, че потънали кораба, потъваме всички заедно. Ако сте избрали третата карта, сега трябва да се насочите към хобито или към нещото друго, което толкова много ви прави тези, които сте. Това, което изказва креативността от вас, това, което ви прави изключително артистични и силни и разумни и потънали в душевните си сили. Защо сега? Защото това ще ви донесе в бъдеще успехи. Ако все още сте ни последвали, това момента го направите. Супер благодарен ще сме да ни напишете коя карта избрахте. Чао!